Това е комбинираната количка Риосет на марката Лорели с кош за новородено, който е пригоден и за вашият автомобил. Риосет дава възможност за активна почивка и сладък сън благодарение на многопозиционната си облегалка и покривалото. Позициите на облегалката са три – легнала, полулегнала и седнала. А покривалото е пригодено за по-студените дни. Сгъваемият сенник осигурява необходимата сянка за вашето дете. Той има капаче за наблюдение, а допълнителна екстра е поставката за аксесуари на дръжката. Количката е снабдена с голям кош за пазаруване, както и с чанта за аксесуари. Тя притежава също и спирачка на задните колелета. За удобство при хранене на детето, Риосет притежава предна табличка. За праволинейно движение предните колелета са снабдени с стопери. Поставката за крачетата на детето е регулируема. Основното предимство на Риосет е комбинацията между детска количка и ковче за кола. Това е Риосет на марката Лорели.